Вие сте били! Тъпи хора! Тръгнахме да ги... Аре, тръгнахме да ги спонираме. Младея го заболя майката. А снимаш ли? Снимам, да. Що ли ми каза? Хора, аре бе! Работа ще вършим. Леко. Няма, дай нагоре! Дай! Чакай. Дай тук. О, тук мириш на пържена риба. Ей, там са. Там са? Той Макса и бах човека. Ще пробвам фокусирам Бойко. Ето ги. Да, ще мине с тебе тук. Аре, тук ще мине. Се приближат напред. Още една кола напред.